На 22 август в 8.30 часа ще започне пръскането и на 332 000 декара площи в селата. То ще се извършва вечер след 20 часа и трябва да приключи по график до краят на месеца. Обработката на тревните площи срещу кърлежи в града ще се извършва едновременно от 3 екипа, а на детските и социалните заведения в града от 2. Още толкова ще извършат обработката на тревните площи в селата от общината. Община Стара Загора се запазва правото за промени в графика при наличие на неподходящи климатични условия. Със заповед на кмета Живко Тодоров са определени длъжностни лица, които да следят за изпълнението на дейностите и да присъстват при извършването и приемането на работата за съответните обекти.